Брати и сестри, аз по принцип не правя такива клипове и въобще не се включвам и на живо да говоря за неща свързани с Библията или с други църкви особено. Обаче с нощи попаднах на един лайв в YouTube и просто не се сдържах, реших да се включа, защото говорех едни неща, които са по адрес на адвентисти от седмия ден и по-конкретно по адрес на Елън Уайт с нападки директно срещу нея, с подигравки. Казано ми, че срещу духът на пророчеството не се издържах и влязох в лайфа. И тогава човекът, който ми задаваше въпросите, аз дори името му не разбрах как се казва, защото той не го каза. В този лайф той казва неща, които абсолютно противоречат на Библията и се опитва да изопачава изказването на Елън Уайт, които сега ще видите, аз ще ви ги покажа. Вижте ги. Съсредоточи се в момента на следващото богохулно изказване на Елена в монитора. Ето откъде ти взимаш твоите идеи. Сатана завижда и ревнува от Исус Христос. Добре. Сега кажете ми това. Да. Така. Когато всички ангели се поклониха на Исус, за да признаят Неговото върховенство, висока власт и законно управление, Сатана се поклони заедно с тях. Да. Но сърцето му беше изпълнено с завист и омраза. Да. Тези неща в писанието ги няма, но ти ги вземаш от Елена. Христос беше въведен в специалният съвет на Бога по отношение на Неговите планове. Да. Самата Елена в първото изказване казва, че Исус е станал равен на Отец. А тук четем, че Христос е бил въведен в някакъв специален съвет на Бога. Да. Имало ли е време, в който Исус не е бил част от този специален съвет на Бога? Никога не е имал такова време. А тогава как е бил въведен в специален съвет на Бога? Сега един пример. Ако ти имаш заседание всеки ден и утре се напише, че аз съм те въвел в заседание, означава, че за първи път ли влизаш в заседание? Това е странен въпрос. Искаш да кажеш, че Исус винаги е част от този специален съвет. Сега обаче ти бъркаш в едно нещо. Какво бъркам отново? Бъркаш, защото пропускаш малко по-нагоре. Да. Тук акцентът е, че Сатана не присъства в този съвет на Бога, а присъства Христос, а не че Христос за първи път е там. Ти изпускаш, ти променяш акцента, което не е добре за теб, разбираш ли? Едно трябва да хвана един стих на Библията сега и да ти го повтарям и да ти казвам, не, това такава. Виж. Ако ти смяташ, че тук ще се надговаряме, няма да я бъде тая, разбираш ли? Няма да я бъде тая. В момента... Май пропадна това с унищожаването на Елена Уайт. Този човек не познава писанията на Елън Уайт, въпреки че има електронни книги нейни и на български и на английски. Въпреки че е обсипан с толкова книги, той не познава нейните писания. Което не е очудващо, защото той дори не познава и своята Библия. И това ще го видите след малко. И това наистина е страшно, защото се появяват хора, които се снимат, пускат едни лайфове, едни клипчета, коментират едни неща, които не познават. Те си мислят, че след като са запомнили 2-3 текста на Библията, вече знаят всичко, но Библията ясно казва: ти си забогатял и си мислиш, че нямаш нужда от нищо, но не знаеш, че си сляп, сиромах, беден и гол. Това е в Откровение, където Бог говори на Лаодикийската църква. Това е духът на днешното християнство и Бог ни го е предсказал. Разбира се, той казва и на друго място, Святия Дух казва, че народът ми погива от нямане на знание. Ето вижте следващите коментари.
Забележите какво казва Лена. Усетихме необичаен дух на молитва. И докато се молех, Святия Дух слезе върху нас. Бяхме много щастливи. Скоро изгубих съзнание за земните неща. Вау! И бях обгърната от видение за Божията слава. Видях един ангел да лети бързо към мене. Той бързо ме пренесе от земята в светия град. Иде реч за Ерусалим. В града видях храм, в който влязах. Минах през една врата преди да стигна до първата завеса и така нататък, и така нататък, и така нататък. Какво вижда в града Елена? Храм вижда в града Елена. Чудесно! Святия Дух е показал на Елена неща, точно противни на това, което е показал в Йоан. Иде реч за книгата Откровение на Йоан. Защото, ако отидеме в Йоан, четеме нещо съвсем различно. Какво четеме в книгата на Йоан, приятели, в 21 глава, 22 стих? Нека да видиме. Елена не говори неща, които противоречат. И храм не видях в него, защото неговият храм е Господ Всемогъщ и Агнец. Това е изказването на Йоан. В Ерусалим няма храм. Елена не само видя храма, влезе и вътре. Йоан, разбира се, е нискокалибърен. Йоан не е толкова, как се казва, Йоан не е толкова надълбоко в нещата, извинявайте. Йоан не знае за 1844 година. И поради причината, че Йоан не знае за 1844 година, Йоан не е видял нещата, която Лена видя. И Ленчето видя, че там има храм. Патологичен лъжец. Абсолютен. Патологичен лъжец. И така. Той нарича Елън Уайт патологичен лъжец. 2 пъти. Това е така, защото сега ще видите, че той не познава своята Библия. Вижте какво казва Библията. И има ли в момента храм горе на небето? И защо в 21 глава Йоан вижда, че в града няма храм? Вижте. На небето има храм. И това го доказва Библията. Елън Уайт, подобно на апостол Йоан, вижда храма, който е на небето. Сега въпросът е: защо в 21 глава апостол Йоан не вижда храм в града? Нека първо видим текста. Какво прави впечатление тук? Следното. Че Йоан вижда вече новото небе и новата земя. И Ерусалим слиза на подновената, пресътворената вече планета. Естествено, че тогава няма да има нужда от храм. Защото помежду нас вече е самият Господ Исус Христос и ние живеем в Него. Но в момента Той е в небесния храм, в небесното светилище и там се застъпва за всеки един от нас. Там се моли за нас. И именно за това в Стария Завет Бог казва на Моисей: направи светилище по образеца, който ти показвам. Тоест, светилището на Моисей е само копие на оригинала, който е на небето. Това е текста и не е сложно за разбиране. Просто е необходимо да познаваме Писанието. Бог да ви благослови. Амин.